За съжаление, казвам за съжаление, се набелязва завишение в всичките проверявани 18 групи, 14 групи големи стоки, като най-голямото повишение, за което аз имах и предварителна информация, е в минералната вода. Примерно, две компании, които продават минерална вода литър и половина, са повишили в рамките на 2 седмици с 40% цената на минералната вода. Ние ще изследваме как и защо 40% и какво доведе в рамките на 2 седмици минерална вода литър и половина на две конкретни марки, тя да е с 40% по-голяма. А кои са другите 14 групи, освен водата, в които сте това хванали? са от стоките от първа необходимост, взети от малката потребителска кошница, включват хляб, месо, сирене, яйца, кисело мляко, прясно мляко, кайма, дори олио и така нататък. Там какво показват резултатите? С какъв процент са се покачали цените? С различен процент за различните стоки. Но всички са нагоре? Всички са нагоре. И имаме от минимално покачване в рамките на 5%, минаваме през 12, 18, 25%. One day later. Това, което мога да кажа в момента, е, че няма повсеместно увеличение в такива аспекти, каквито вчера казах, като сурови данни. Имаме много ясно изразен териториален принцип на такива увеличения на стоки от конкретни търговци, така че въобще не може да говорим за тип инфлационни процеси. Това си е чиста спекула.